за мишките е свят, но не ни е господар. За шегите ни е лесен, никак интересен. Да, за мишките е свят, но не ни е господар. За шегите ни е лесен, никак интересен. Акробат съм виртуозен и мислител най-сериозен. Всичко мога, всичко зная, но пък честно ще призная. Да се гучкам най-обичам, не да скачам и да тичам, а да мъркам и играя. Бабината топла стая, бабината топла стая. Не да скача и да тича, да лежи си най-обича, за това пък ти игра и за него хищника. Не да скача и да тича, да лежи си най-обича, за това пък ти игра и за него хищника. Мил, прекрасен, интересен, котарак съм аз чудесен. На света съм супер най, трябва всеки той да знае. Мил, прекрасен, интересен, котарак съм аз чудесен. На света съм супер най, трябва всеки той да знае. Трябва всеки той да знае. Нищо за света не знае, само мърка и играе. Да, за мишките е свят, но не ни е господар. Нищо за света не знае, само мърка и играе. Да, за мишките е свят, но не ни е господар. Там някъде има вода. И че не се плува. Това пък какво е? Нямаш си работа и за това да бъде глупави мисли в главата. Нямаш лица или се научи да мъркаш. Тогава ще подееш. По-наслабе да се мурнеш под водата и да усещаш как тя се разлива на главата. Колко красиви птици! Каква ослепителна вода! Колко дълги и стройни шии! Такива хубави птици никога не съм виждал. Да, съм толкова грозни. Не им завиждам. Да, аз дори не мога да мечтая за такава хубост. А как ми се иска да литна с тях? Но те никога не биха ме приели. Дано да намеря патици, които да ме търпят помежду си. Не знам как се казват тези прекрасни бели птици. Откъде дойдоха
Къде отиват? Но аз чувствам нещо странно. Да, аз ги обичам. Никога няма да ви забравя. Обичам ви, обичам ви, обичам ви! Лебедите разпериха великолепните си криле и отлетяха към топлите страни отвъд морето. А при нашето патенце дойде зимата. Тя беше люта, страшно люта. Би било много тъжно да се разправят всички беди, които бедното патенце трябваше да преживее през тази зима. Да, много тягостно и тъжно. Грозното патенце трябваше непрекъснато да бяга и да плува, за да не смръзне. Аз съм силна! Ще успея! Аз съм силна! Светът пред неговите очи се превърна в ледена скулптура. Но ето, че това слънце започна пак да топли земята. И ледовете най-накрая се разтопиха. Чучулите запяха. Ябълковите дъвчета се покриха с цвят. Замириха на пролет. Ами да, пролетта се беше върнала отново. Завърнали се бяха и няколко великолепни бели лебеда. Тези прекрасни птици. Те ще ме убият за това, че съм толкова грозно. Аз се осмелявам да приближа до тях. Но нека така да бъде. Вместо да понасям боя на кокошките, щипането на патиците и да търпя всякакви беди, убийте ме. Наведе глава и зачака смъртта си. Ама какво видя то в прозрачната вода? Своето собствено отражение. Но не някаква безобразна сива патица, а бял строен лебед. Аз съм лебед. Лебед! Лебед! Вижте, вижте! Нов лебед! Дошъл нов лебед? Нов лебед. Най-хубав от всички. Толкова млад и толкова хубав. Никога няма да го забравя. Това е най-прекрасната птица на света. Как ме гони? И ми се присмихва. А сега ме наричат най-прекрасната от всички прекрасни птици на света. Такова щастие не съм и сънувало, когато бях още грозно патенце. Да, така е. Но не е на щастие да се родиш сред патици. Стига да се излепиш от лебедовете. Запомнете това от приказника Ханс Кристиан Андерсен и от актьорите, с които ви представихме грозното патенце. Надявам се, че сме успели да ви убедим в думите на моя дядо, че за приказката няма време и място. Тя може да се случи когато и да е, където и да е, и с всеки. Ето за това грозното патенце
Спомнете си всички, щом сте момичета с тъжни очички и си кажете с душица засмяна. Грозно съм пате, лебед ще стана. Младенце грозно, кученце сиво, тихо душа си добро и красиво. И на безброй пъти мало стояваш, лебед да бъдеш и да познаваш. Грозното пате, спомнете си всички, щом сте мъничета с тъжни очички и си кажете с душица засмяна. Грозно съм пате, лебед ще стана. Младенце, младенце, грозничко мое, твоята приказка, пате, защо е? Да ни дарява сила на всички, щом ние мъжко ироним за всички. Грозното пате, спомнете си всички, щом сте мъничета с тъжни очички и си кажете с душица засмяна. Грозно съм пате, лебед ще стана. Щом ми се смеят, че сме различни и че не сме ние супер отлични, щом не ни искат и ни обиждат, толкова добри сме, когато не виждат. Самите аплодисменти говорят какво постигнахме тая вечер, този следобед. Нямам думи, думите ми свършиха направо. Какво ли още имаме да видим?